Глава 15. Последната седмица преди стрелбата срещу Манол Велев. Както вече стана ясно, истинският поръчител на покушението срещу Мони Велев не е нито Васко Черепа, нито Тодор Батков, още по-малко пък Христо Ковачки, както твърдеше Весела Лечева. Но това никак не е странно, имайки предвид думите й, че едва след онзи изстрел в главата на съпруга и тя е разбрала с какво се занимава той. Кой е митичният Александър от Пловдив и как протече последната седмица преди покушението срещу Велев, ще разберете сега. Веднага след разговора с Тони Пловдивския, в който той ми каза, че неговите момчета са стигнали до информацията, която накара Манол да ме помоли за спешната среща в Кемпински, аз му се обадих. Чудех се как да му кажа, че е прав, че наистина е мишена. Слава Богу, той вдигна чак на петото позваняване, което ми даде време да потисна адреналина в себе си. Айде бе човек, направо съм си изприщил вдигна Мони с напрегнат глас. Мира не ми дава този кьорфишек от Пловдив. Научи ли нещо? Не е кьорфишек, работата е сериозна. Да се видим, а, казах аз предпазливо. Ох, направо. Айде, пак в японски след 30 минути, каза Велев и затвори, без да чака отговора ми. Докато пътувах към срещата, мислих през цялото време как да му кажа, че всъщност онзи човек, който е загубил всичко заради него, има право да е бесен и отчаян бях объркан в съжденията си. Когато влязох през входа на сладкарницата, видях седнал на масата Ненчо шофьора от НСО, който бе прикрепен към мен през 2001 и 2002 година. Той стана и ми каза да го придружа. Минахме през целия лоби бар на хотела, заобиколихме рецепцията и стигнахме до дъното на коридора, водещ до една от конферентните зали. Манол бе дегизиран, което ме накара да се усмихна. Без червена бейсболна шапка, размъкната риза в оранжев, десен и дънки. Мони с тази шапка. И да не е добър стрелец, ще те оцели да знаеш. Пошегувах се аз, с цел да го накарам да се усмихне. Смешно ли ти е, а? Кресна Велев. Казвай какво става, че получих нервни обриви. Добре да е спокойно. Казах със съчувствен тон. И мен са ме стреляли. Знам какво е да очакваш куршум. Не се психиасвай така. Абе, момченце, кажи ми какво по дяволите се случва. Продължи същата песен той. С нощи, веднага след като ми каза каква е ситуацията, се обадих на Тони Пловдивския. Той е разпитал и ми докладва преди два часа. Вярна ти е информацията, че си поръчан, казах му аз предпазливо, като се оглеждах да няма хора около нас. Но по-скоро онзи няма такива позиции, че чак да намери килър. По-скоро сам ще те гърми. Манол ме гледаше вцепанен, сякаш лицето му бе парализирано. Замълчах за няколко секунди, изчаквах да асимилира какво му казвам. А какво знаят за онзи? попита Велев. Какъв е, могат ли да го натиснат? Казва се Александър и е над 50 годишен. Имал е магазини, но увлечен от твоята схема за бързи печалби, е пратил наличните оборотни пари и в последствие е фалирал. Има син и дъщеря. Колко пари ми беше пратил, той е капут? Попита Манол, като започна да разтрива слепоочието си, което му бе нещо като тик, когато се готви да атакува. По мои спомени, към 23 000 лева отговорих му. Не помниш ли как Радосвет ти казваше да му ги върнеш? Да, бе помня. Бяхме в галакси. Да се обадя на Радосвет да поговори с него. Погледна ме с малка надежда в погледа Велев. Не знам какво да те посъветвам. Отвърнах с ясното желание да се разгранича от плановете на Мони. Но трябва да знаеш, че е купил някакъв Макаров с номера. Моят човек от Пловдив ми каза, че този Александър бил нещо превъртял. Да, и на мен ми казаха така. Каза Манол с отчаяние в гласа. Всъщност няма да търся радосвет, а искам да ме свържеш с този Тони. Искам среща още днес. Съгласих се да му направя контакт с Пловдивския, защото бях минал през тази ситуация и знаех, че дори както си говорим, онзи може да дойде най-необезпокоявано през главния вход на хотела и да почне да гърми на посоки. Набрах Тони и му казах ултимативно. Трябва да дойдеш до София и да се видиш с Велев. Човекът не е спал цяла нощ, а ми е бил съдружник. Не знам какво ще иска от теб, но може да ти е полезен в много сфери. Бобка, петък е, брат, каза Тони. Искам да си пия до вечера. Кажи му той да дойде, като е назор. Тони, ако искаш да му кажа направо да отида на адреса на Лудия Александър. Та да го улесня още повече. Репликирах аз. Да, бе верно, съгласи се той. Не е разумно. Ох, добре. След час и половина къде да дойда. Благодаря, Тони, казах с радост в гласа аз. Чакаме те в Кемпински. Затворих телефона и казах на Манол, че може би единствената му възможност да реши ситуацията тръгва към нас. Що за човек е този как да му говоря? Попита Велев. Тони Пловдивския беше официалният представител на Клюна за града. Започнах с аз. По онова време продаваше на моменти повече дрога и от софийските дилари. Всяка седмица отчиташе по 100 000-150 000 лева. Много точен мъж а сега с какво се занимава, като го няма Милтенов? Продължи да разпитва Мони. Е, не е станал библиотекар, ако ме разбираш, казах аз с лека ирония. Сега вече не се отчита на никого. Хеме, ще го видим, дали е толкова тарикат, колкото казваш, възкликна Велев. Докато чакахме да дойде Пловдивския, Манол ми разказа как вървят нещата в тотото. Бил направил система, според която може ли да се подредят и трите тиража. Тогава не му повярвах, но преди време, когато през едно теглене се повториха и шесте цифри. И то в последователно избиране, разбрах за какво ми е говорил тогава. Часът минаваше 14.00 и пред главния вход. Под козирката спряха две черни аудита А8 с пловдивски номера. От втората кола изкочиха четири момчета, които обградиха основната и отвориха вратата на пловдивския. Манол гледаше изненадан, явно очакваше да дойде някой слада. Тони влезе с свитата си и виждайки ни, се насочи в дясно от централния вход. Дойде в коридора, където бяхме седнали върху самите первази на прозорците с Манол. «Триста!» – каза Пловдивския и подаде ръка на Велев. «Триста какво?» – учуди се той, докато се ръкуваха. «Триста лева ми дължиш за бензин до тук!» – отвърна Тони. ама, разбира се, сепна се Манол и бръкна в джоба си. Е, тебе е майна. Ухили се Пловдивския. Ако беше Шаран, щях да те уловя с бастун. А, ясно, усмихна се Велев. Как си, Бобка? Обърна се към мен Тони и се прегърнахме дружески. Благодаря ти, че дойде, казах аз. Мони е много притеснен. И има защо, отвърна Пловдивския. Миналата седмица въпросният Александър е купил пистолет от моя момче. Преди това е бил на някаква кука, но онзи се продрусал и му го дал срещу хероин. После го уволнили, а оръжието останало в дилъра. Някакви негови приятели му довели онзи да го купи. Така разбрах как стоят нещата. Виж, искам да ти предложа нещо. Намеси се, Манол. Ти първо ми дай 300 лева за бензина. Каза Тони със сериозен поглед. Добре бе. Съгласи се Велев и пак започна да бърка по джобовете. А бе, пак те е. Бе майна. Ухили се Тони. Добре, какво предлагаш? Аз мога да ти бъда от полза много. Започна да го майва Велев. Знам с какво се занимаваш и мога да ти уредя чадър. Знаеш, че жена ми е в правителството, нали? Продължавай, каза Тони с замислен вид. Ами мога да ти направя чадър от полицията и прокуратурата. Ако имаш някакви проблеми, мога да ти ги реша. Имам си и куки, и прокурори, отговори Пловдивския. Но има нещо, което можеш да направиш за мен. Искам да ми извадиш един доклад на НСС за контрабандните канали, кой ги управлява и как могат да бъдат превзети. Готово, каза Мони с уверен тон. Ще го имаш в понеделник. Сега аз искам от теб да пречукаш онзи, да го убиете. Ок още днес искам да стане. Пичове, намесих се аз, не искам да слушам такива неща, не искам нито да знам, нито да ги правите. Нямам нищо общо с това. Оставям ви сами. Тръгнах от Кемпински с чувството, че направих огромна грешка, запознавайки тези хора. През цялото време, докато вечерта водех играта по телевизията, си мислех за думите, които каза Манол. Искам да го пречукаш онзи. На следващия ден, събота, спах до късно. Велев не ми се обади през целия ден. Каквото и да правех, не спирах да мисля за тази среща и желанието на Манол. Та той поръча убийство пред очите ми. Не бях чувал такива думи дори и от Милтенов, а той беше много зъл човек. На другия ден, в неделя, звъннах на Велев, просто не издържах. Знаех, че Александър иска да го убие, но не исках да виси на съвестта ми неговата смърт. Манол вдигна телефона с очудващо спокоен глас. Тък му щях да ти се обаждам, започна той. Утре трябва да се видим към 9.00 сутринта. Добре, ще се видим. Отговорих аз. Мони, не искам да се случва нищо с онзи човек, моля те. Това са си твои проблеми, но не можеш да поръчваш такива неща просто, ей така. Много си малък ти, за да ми бъдеш цензор. Утре те чакам на нашето място в 9.00. Отговори Велев и затвори телефона. На другата сутрин се събудих някако бъркан. Знаех, че срещата ми с Манол е свързана с поръчката му. Не исках да ходя, но пък исках да опитам пак да му повлияя в положителна посока. По пътя телефонът ми звънна, беше Пловдивския. Ало, Бобка, оня е Манол Велев ще ти даде нещо за мен. Започна той. Аз пътувам към него, отговорих. За това ли ме извика в понеделник сутрин? Ей, много е точен бе, майна. Тос, възкликна Пловдивския. Евала, пращам колата да вземе пратката. Колата спря пред Кемпински. Докато слизах, гардът ми ме попита, защо имам кахарен вид. Не знаех как да му отговоря, сякаш нещо ме безграбчило за гърлото. Влязох и още със сядането на масата казах. Мони поговори с весела да решите въпроса чрез Мевере. Моля те, не убивайте човека. Не мога да спра да мисля за това. Боби, ние няма да убиваме никого, каза ми Манол. Имаме друга оговорка. Нищо няма да се случва с този селяк. Просто ще поговорят с него и ще оправим работата. Не можех да повярвам на ушите си. Дали Велев ме лъжеше или наистина бяха намислили да действат по друг начин. Сега вземи това, каза Манол и извади от чанта, тип адвокатска за документи червена папка. Това трябва да го дадеш на твоя човек от Пловдив. Знам, той вече ми извънна, като идвах към теб. Отвърнах. Какво е това? Ами, виж, отвори папката, каза Велев. Отворих корицата и се вцепених. На листа имаше гриф поверително и бе адресиран до министър-председателя Сергей Станишев. Това бе доклад на една служба, разкриващ всички канали, нарко и контрабандни, на територията на страната. Беше подробно описано кой ги ръководи, пълни справки за това кой къде живее, колко любовници има, какви навици споделя и така нататък. Най-голямо впечатление ми направи датата на последната страница. 9 юли 2007 година. Мони, този доклад е с днешна дата. Изумих се. Как е възможно? Всичко е възможно. Ухили се доволно той. Още Станишев не го е видял а вече е в ръцете ти. Ама, как така? Продължих да се чудя аз. Ами, както го виждаш. Така, отвърна Велев. Да са живи и здрави Роската и Иренка, неговите съветници. Сега слушай, трябва да дадеш на Тони тази папка. Добре. Но ако разбера, че нещо се е случило с Александър, ще ви изпея и двамата. Няма да ми виси човешки живот на съвестта. Казах ти вече, че няма такова нещо, безсепна се Манол. Няма да му правим нищо. Извинявай, че не ти вярвам, но си очудващо спокоен, репликирах аз. Не ми се вярва да чакаш да те убиват, така като те гледам. Пловдивски е сложил човек да следи онзи, така че да не може да стане грешка. Разделихме се с Велев, след като си изпихме кафетата. След около час дойде и момчето на Тони, което взе пратката. На следващия ден, вторник, 10 юли 2007 година. Имах среща с един от съветниците на Сергей Станишев, чието име ще спестя. Обядвахме и аз неволно го попитах, възможно ли е доклад, предназначен до премиера с грив поварително. Да попадне в ръцете на някой друг. Почти невъзможно е, отвърна ми човекът. Ако ти кажа, че вчера държах такъв в ръцете си и то с дата от същия ден, попитах аз. Няма да ти повярвам, отговори съветникът. Единственият вариант е лично Станишев да ти го е дал. Няма да скрия, че останах впечатлен от казаното. Прекарах остатъка от деня с редакторите на телевизионната игра. Спомням си, че дори когато правихме списъците с евентуалните гости в студиото и коментирахме хора от бизнеса, казах да поканят Мони за следващата седмица. На другия ден се събудих някъде към 8 и 00 часа. Станах и седнах да се подредя срещите за деня. Отворих тефтера и написах 11 юли 2007 година. Записах си да се обадя на Манол и да му кажа, че моите редактори ще го потърсят. Сложих удивителна срещу името му, за да не забравя да звънна. Вече минаваше 10. 30 часа. Бях на среща с една водеща от моята телевизия, която ме омайваше с идеите си за женски ежедневен блок. В това време телефонът ми извъня, а на екрана пишеше Пловдивския. Кажи, бате, вдигнах аз. Не си ли чул? Започна той. Убит е. Кой е убит? Очудих се. Манол Велев. Бе, той е убит за нарежда Тони. Гръмнали са го в някакъв ход. Е, нали твой човек следеше Александър? Попитах го с адреналин в гласа. Трябваха ми всички и казах да го оставят този откачалник, отговори Пловдивския с разтреперан глас. Не съм вярвал, че някакъв чичка може да отрепа Велев. Затворихме телефоните, а аз звъннах на един журналист. Какво е станало с Велев? Попитах. Жив е, отговори той. Закарали са го в болница да го оперират. Пълно е с журналисти, весела лечева е там. Ще оцелее. След като затворих телефона, Извадих тефтера с задачите и задрасках името Манол Велев. Глава 16. Аферата не се е о. През 2004 година скандал разтърси върховете на държавата. В най-грандиозната афера за мандата на Симеон сакско бургоцки се оказахме аз 14 служители от Националната служба за охрана. Главният прокурор по онова време Никола Филчев, премьерът цар и председателят на парламента Огнян Гирджиков ще ви разкажа как започна всичко през 2002 година, както написах в предходните глави от книгата, водейки своя сутрешен блог по радио Спорт. Бях посетен и заплашен с убийство от един наемник. След време се оказа, че той е бил пратен от пловдивския бизнесмен Александър Александров, за когото службите разполагат с информация, че стои зад поръчката, а може би и зад самото покушение срещу Манол Велев, след като разкрих на страниците на уикенд неговата самоличност и разговорите, на които бях пряк свидетел, получих информация от сигурен източник, заемащ сериозен пост в репресивните органи, че тази мистатия се препокрива изцяло с разработката по случая а и нещо повече, допълва много липсващи елементи от нея. Разказвам ви това, защото, ако не беше Александров, може би нямаше да го има и скандала, не сео. Кой ще бъде победителят днес в играта на спорт, очаквам вашите отговори. А сега малко горещи хитове за горещото лято 2002, след тези думи, които казах в ефир, пуснах песен и свалих слушалките. Бях смутен и същевременно изненадан, докато светеше голямата червена лампа с надпис «Внимание! Ефир!» в студиото най-невъзмутимо влезе мъж на възраст около 45-50 години. Изглеждаше зловещо, беше облечен с сивка в шлифер, косата му беше късо подстригана и остра, а лицето му изпито от каменна сериозност. Изнервих се, защото многократно бях казвал на охраната в сградата да не допускат хора, които не очаквам. Кой си ти и как влезе тук? Попитах глас с доза нервност в гласа. Боби, слушай ме внимателно сега. Започна той, без изобщо да ми се представи. Изпращаме един бизнесмен от Пловдив. Ти и Манол Велев сте го измамили с 23 000 лева. Ей, я не ми говори глупости, а ставай и заминавай от тук. Прекъснах го аз, като повиших тон. Бях притеснен, но не исках това да проличи. Налагам ви на двамата глоба от 40 000 лева. Продължи той с непоколебим и спокоен тон. Утре ще дойда пак, и ако не ми дадеш парите, ще те убия като куче, докато аз гледах със зейнала уста. Наемникът стана и излезе със спокойна и невъзмутима походка. Веднага се обадих на Манол и му казах, че след предаването искам веднага да се срещнем. Както сте прочели в една от предишните глави от книгата, срещата се състоя в Галакси, боулинг залата на Велев. След като му разказах за посещението на Таинствения мъж, Манол ми каза, че малко пране на пари не е навредило никому и се обади на някого, като свойствено се разпореди от следващата сутрин да бъда поет от екип на НСО, така и стана. На следващия ден стана рано и точно в 7 и 00 часа излязох пред входа на кооперацията, намираща се на улица. Цара Сен. Очаквах, че отвън ще ме чака някой момче, изпратено да ме съпровожда. До този ден ползвах услугите само на шофьор, когато сам бях научил на всичките си навици. Изненадата ми бе пълна, когато заварих отвън бронирания Мерцедес, с който ходеше лично главният прокурор Филчев. Не можех да го сбъркам, защото беше много особен тъмносин, цвят, който винаги ми правеше впечатление, когато даваха прокурора в новинарските емисии. Пичове, това не е ли колата на главния прокурор? Попитах аз, за да съм сигурен. Неговата е, но сега той е в чужбина и е твоя, отговори ми Богомил, един от гардовете на Филчев. Вие ли ще ме охранявате вече? Попитах. Колко момчета сте? По трима души ще сме на смяна отговори гардът. Един шофьор и двама охранители. Общо сме 12 души отбор. Добре, отговорих със задоволство. А може ли да пускаме синята лампа и фарчетата? Не е ли забранено? Боби, където има власт, няма нарушение. Отговори Богомил и ми отвори задната врата. Колата беше уникално изпълнение. В нея през последната година от управлението си се бе возил самият Тодор Живков. Кожата на седалките беше тъмно сива, а от страничните колонки на задните врати се подаваха лампи за четене. Прозорците бяха с тъмни пердета. Потеглихме по тихата уличка в посока съдебната палата, след което завихме по Алабин и се насочихме към радиото. Шофьорът пусна фарчетата, а гардът подаде звуков сигнал на колите пред съдебната палата, като викна по разговорната система. Стой на място, Пропусни автомобила. До този ден бях чувал тези думи само когато минаваше колата на някои от тримата големи в държавата. Това бяха президентът, премиерът и председателят на Народното събрание. Докато пътувахме и се опознавахме, Богомил ми каза. Трябва да знаеш, че за да те опазим, ще се наложи да спазваш строги правила. Добре, какво трябва да правя? Попитах аз. Няма да слизаш от колата, докато аз или колегата не ти отворим вратата. Започна с инструкциите той ще сядаш в заведение само където ти кажем ние, ако ти кажем да станеш и да тръгнеш, трябва да ни слушаш. Е, вие искате да ми дирижирате целия живот. Възпротивих се аз. Чакай, това не е всичко, каза с усмивка Богомил. Трябва вечер да ни даваш програмата си за следващия ден и да не я променеш. Също така трябва да направиш списък на всички, с които си в конфликт. Докато слушах гестаповския правилник, пристигнахме в радиото, което ме спаси от сигурно голямата оставаща част, правила и забрани. По навик хванах дръжката на вратата и я дръпнах, за да отворя. Изненада! Дръжката не помръдна. Казах ти, че само ние може да ти отваряме отвън, ехидно се усмихна в Богомил и слезе да ми отвори. Докато се качвах към студиото на третия етаж, по стълбите слизаше някакво непознато момиче. Единият от гардовете изкочи напред, и с тялото си направи заслон на момичето, докато се разминавахме. Предаването течеше с пълна сила, а часовникът показваше около 10.00, когато вратата се отвори и при мен влезе Богомил. «Шеф е, онзи с шлифера дойде», каза ми той. «Какво стана, къде е?» – попитах аз с притеснен глас, защото до тогава не бях получавал заплахи за живота си. «Е, спокойно де», – усмихна се гардът. Дойде и тръгна към студиото. Вървеше уверено, за да си помислим, че много пъти е идвал. Само, че ние го вкарахме в една стайчка с светкащи лампички и го пребихме. Вкарали сте го в централната апаратна, казах аз. А къде е сега? Извикахме колегите от първо РПУ и го прибраха в ареста. След този ден повече не чух за Александър Александров до момента, в който не разбрах, че именно той стои зад покушението срещу Манол. С времето започнах да свиквам с правилата, които освен мен спазваха всички и за чиято сигурност се грижеше НСО. По това време нямах заплахи срещу себе си, като изключим конфликта ми с бившия ми партньор Георгия Гафонов, с когато се разделихме като врагове, когато поех радиоспорт и се оттеглих от империята седем дни. Сега с ръка на сърцето мога да призная, че той искаше да ме предпази. А аз не му повярвах, за което плащам и до ден днешен. Разказвам ви това. Тъй като единственото име, което казах на гардовете относно конфликти, беше неговото. На следващия ден не повярвах на очите си. Основният бодигард носеше една папка с грив поверително. Показа ми я. А вътре имаше голяма снимка на Агафонов. Имаше подробна справка за това с каква кола се движи. Номер. Цвят. Всичко. Къде ходи обикновено, какво харесва и така нататък. За всеки, с когото имаш конфликт, ще се прави справка и момчетата ще знаят. Ако се засечете някъде, как да реагират, каза Марио, един от другите охранители в екипа. По това време отговаряше за сигурността за огнян Герджиков в качеството му на шеф на парламента, а днес е в личната охрана на Алексей Петров. Лека по лека започнах да ползвам и други екстри от полагащите се на богоизбраните, например, трасе Мизия. Това означаваше, че когато тръгна да се движа примерно по булевард България, основният бодигард изваждаше една голяма радиостанция, и започваше да подава позив на докатъджията на всеки светофар, който наближавахме. Светофарът веднага ставаше зелен и минавахме, без да спираме никъде, което се оказа уникална глезотия. Така, например, в най-голямото задръстване по булевард Васил Левски от университета до НДК стигах за не повече от 4 минути, докато преди да започнат да използват мизия, минавах това разстояние минимум за 30 минути. През онова време се случваха и много куриозни ситуации. Сега ще ви разкажа една от тях. Беше вечерта около 20.00 часа и бронираната С-класа на премиера спря са запалени червени фарчета пред входа на актуалното по това време заведение Марая. Отпред бяха спрени два черни джипа Тойота, а около тях имаше около петима шестима бодигардове. Разпрасни се от входа, каза по високоговорителя на колата Марио, който бе на смяна тази вечер. А пазвантите се качиха и преместиха джиповете с подвити опашки. Колата спря пред самия вход. Влязох вътре с двамата си пазители и се огледах. Заведението бе препълнено, нямаше нито една свободна маса. Тък му се канех да си тръгна, когато Марио изведнъж отиде до една маса и извади служебната си карта. Това е зона на НСЕО, моля, веднага освободете масата, каза той на седналите да вечерят хора. Те изпълниха командата, без изобщо да питат защо, и се преместиха на бара. Марио, това не беше нужно, казах аз. Собствениците са ми приятели, как да отида да ги поздравя сега? извинявай, ама така се процедира, когато те охраняват службите. Отвърна смутено той. Седнах и вечерях с приятел, който по това време беше един от най-сериозните алкохолни босове. Тък му приключихме и аз станах да си тръгвам. Гардовете подадоха сигнал в слушалката на шофьора да изкара колата точно пред входа. Вече бяхме почти пред вратата, когато зад правителствения Мерцедес със свирещи спирачки спряха две скласи. От тях изкочиха охранители и тръгнаха към вратата. В този миг Марио и другото момче извадиха пистолетите си и застанаха от двете ми страни. Онези се сепнаха, но спряха на място. Зад гората отгорили се показа таки. Цанков не се прави на мъж, бе, ухили се той. Бате, карат ме да живея по някакви правила, обаче започва да ме кефи. Отвърнах аз и се качих в колата. Кой беше този? Попитаме Марио. Това е таки командва кокаина в страната. Не си ли чувал за него? Очудих се аз. Това е една от най-зловещите и силови фигури. Ако бяха направили само една крачка, репликираме Държавният Гард, щяхме да му скочим и щеше да се озове в ареста. Вече никой не може да те приближава, ако ти не го поканиш. Не мога да подмина и една друга, не е по-малко куриозна случка. Бях поканил на вечеря един известен журналист, който пише книги за телевизията, на вечеря в панорамата на Кемпински. След като обсъдихме всички медийни клюки, се разделихме на асансьорите пред ресторанта. Той влезе в казиното, което бе точно срещу вратата, а аз натиснах бутона, за да извикам асансьора. Обектът излиза, повтарям, обектът излиза, каза в слушалката си Богомил, гардът на главния прокурор Филчев, който бе на смяна онази вечер. Колата на позиция. Когато вратите се отвориха, аз и двамата бодигардове тръгнахме към централния вход на хотела. Я има още хора от службата отбеляза Богомил, докато излизахме. Може царят да е тук, тези са от неговия екип. Излязохме и той отвори вратата на Мерцедеса. Аз се качих, след което влезе и той. След няколко секунди обаче и двамата се спогледахме объркано, шофьорът не беше нашият. Боги, какво става, бе? Гледаше ни объркано той. Ти ли подаде сигнал за потегляне? А, ама, ти с кого си тук? Изненада се богомил. Ей как, с царя сме, отговори объркано шофьорът. Помислих, че излиза и прекарах колата на входа и се качихте вие. Леле! възкликна Богомил. Станала е грешка. Аз дадох сигнал на нашия шофьор. Аз седях на задната седалка в дясно и не вярвах на очите и ушите си. Бяхме седнали в колата на Симеон Сакско-Бурготски вместо в нашата кола. Разбира се, когато ни охраняват общи гардове, неизбежно е да научавам от първа ръка и клюки от личния живот на първите мъже в държавата. Беше една от хубавите слънчеви сутрини и аз потеглих към радиото в приповдигнато настроение. Ако знаете какво се случи вчера, каза ухилен до уши Богомил. Фико, така наричаха по станциите кодово Никола Филчев, пак беше във фаза. Пак ли би жена си? Попита шофьорът. А този път не, отвърна Богомил. Ама как така би е жена си? Очудих се аз. Та нали е главен прокурор, не трябва ли да е за пример? Фико ли бе? Изхили се той. Бие я поне три пъти седмично. Тя е младичка, била му е студентка. Като се качи в колата, Филчев казва да усилим радиото и раздава тупаници. Ама, сериозно ли? Продължих да се изненадвам аз. Да, съвсем сериозно, отговори ни общият ни бодигард. Обаче с нощи беше върхът, за разказва превъзбудено Богомил. Какво стана? Полюбопитствах аз. Към 19.00 часа Филчев вика, Хайде да отидем да вземем сина ми от тренировки по бокс и ние го закарахме на Славия Спортес. Слизаме от колата, както си му е редът, и идва Тихомир, управителят, да се натегне. Синът му на Фико е малък, но около 7-8 годинки. И идва детенцето, а с него и Тихомир, а Фико грейнал целият от радост, като гледа малкия с боксовите ръкавици. И Тихомир вика на детето и я кажи на дядо ти как се научи да удреш. Детенцето погледна объркано, а Фико целият почервеня. Обърна се и тръгна с бързи крачки към колата. Леле възкликнах аз. Голяма излагация. Чакай, има още. Продължи Богомил. Като се качихме в колата, Филчев зашлеви шамар на жена си и вика, ще се жениш за дядовци, а... А женичката се разплака. Фико се обади на някой и нареди. Отутре фитнесът на Славия да се тормози. Искам всички видове проверки да им направите, да ги съсипете. Глава 17. Тайните на държавата. Още първия ден, когато екипът на НСО пое, Някъде през далечната 2002 година. Аз попаднах в света на държавни тайни. Докато пътувах към студиото на Радио Спорт, не можах да скрия любопитството си и детайлно разглеждах Мерцедеса на главния прокурор Никола Филчев. На задната седалка, вляво от мен, стоеше черна кожена папка. Погледнах към момчетата, те гледаха напред и мълчаха. Може да беше малко невъзпитано, но отворих тайнствената папка и първото, което видях, бе гриф, строго секретно. До сега бях чел такива неща единствено в книгите. Зачетох се и попаднах в света на предизборните кампании. Видях как изглеждат отвътре. Справката представляваше дешифрирано специално разузнавателно средство. Това бе записан разговор между две разработвани лица. Едното наричаха кодово кмета, а другото – банкера. Накратко прочетох следното, пресъздавам го по памет. Кмета, аз съм съгласен с теб, но не знам как ще го прокарам изцяло. Все пак целият общински съвет трябва да го гласува. Банкера, е, ще се справиш някак. Ще им се усмихнеш, както ти умееш. А аз, както умея, ще ти дам 500 000 от моя управителен съвет. Кмета, ще опитам, но все пак има малък риск за провал. Банкера. Тогава се проваля и кампанията ти, поне според това, което очакваш от мен. Аз ти давам, но и ти трябва да ми дадеш тази обществена поръчка. Кмета, е, то се знае. Нали трябва да си върнеш инвестицията? Затворих папката и се качих в студиото. Малко по-късно имах среща с един депутат от царската партия. След като обядвахме и говорихме по въпроси, свързани с радиото, аз го попитах. Кажи ми, чувал ли си за разработка, в която следените лица са кмета и банкера? Защо ме питаш това? Очуди се искрено той. Ти да не си чул нещо. Споменаха ми едни хора, че имало такава. Усмихнах се аз, като излязох от ситуацията. Ще ти кажа, макар че не е редно, отговори ми депутатът. Миналата седмица извикахме в парламента главния прокурор Филчев, защото до нас стигна сигнал, че Стефан Софиански е разработван. И какво ви каза Филчев? Попитах аз след като пъзълът в главата ми лека полека се намести. Е, това не мога да ти кажа. Но може да се окаже, че усмихнатият ни кмет не е толкова невинен. Отговори човекът от НДСВ: Искаш да кажеш, че Софиянски може да бъде съден. Не доумяваха аз, тъй като към онзи момент никой и не подозираше такава възможност. О, да, отвърна той. И то не само по едно дело. Години по-късно срещу Стефан Софиянски бяха образувани няколко дела. Не мога да премълча и друг интересен документ, който попадна пред погледа ми, но може би около две години по-късно пътувах с колата на министър-председателя Симеон Сакско бургоцки към мелник. Беше някъде през април. Минавахме през Благоев град, а навън валеше дъжд. Бях с един от възрастните екипи. Така наричах гардовете и шофьорите над 40 години. Когато те бяха на смяна, цялото пътуване протичаше по строг протокол. Ходеха с костюми, двете коли се движеха шахматно, а те отговаряха само с да и не, когато ги заговорех. В останалото време цареше пълна тишина. Така бяха свикнали по време на дежурствата си при царя. По някое време в скуката отворих под лакътника на задната седалка. Там бяха оставени сгънати на две няколко листа и чифточила. Веднага ги познах, бяха на сакско Бурготски. Стана ми интересно, какво е чела мумията, както шеговито наричаха царя гардовете му. Листът беше отново сгрив, строго секретно, имаше и копия единствено. Това беше доклад на външния министър Соломон Паси. В него пишеше, цитирам по памет, «Господин премьер, до нашите разузнавателни служби...» Е достигнала информация, че на предстоящото съдебно заседание срещу българските медицински сестри и доктор Георгиев в Бенгази, Либия, ще бъдат произнесени смъртни присъди. Това се базира на прихванат разговор между либийски и френски разузнавачи. Либиецът е дал информация, която трябвало да достигне до френското правителство. Кадафи се интересувал от тяхната реакция. Предлагам да бъде проведена беседа с представителя на Република Франция в България и да бъде поискано да окажат натиск. Тогава никой не вярваше, че сестрите ще бъдат осъдени на смърт. Битуваше схващането, че Кадафи иска да ги размени срещу външния дълг на Либия към България. Не споделих с никого прочетеното в онзи секретен доклад, но когато през май сестрите действително бяха осъдени на смърт, а царят изглеждаше изненадан, за пореден път се убедих, че службите знаят всичко. По това време, някъде между 2002 и 2003 година, отново в колата на тогавашния цар премьер прочетох нещо, което засяга една от най-обсъжданите теми към днешна дата – тази за царските имоти. Докато чаках да стане време за една среща, стоях в колата и погледът ми попадна върху лист хартия, небрежно захвърлен на седалката вляво от мен. Това бе справка, изготвена по искане на, на сакско -бурготски. Прочетох следното, цитирам по памет. Поверително. Господин министър-председател, относно разговор, проведен във вашия кабинет на дата, мога да кажа следното. След обстойна проверка от страна на служба, се установи, че вашите роднини не възнамеряват да предявяват претенции за собственост към свои наследствени имоти на територията на Република България. Срещнахме проблем единствено при беседа, проведена на територията на Италианската република, който беше решен с помощта на италианския външен министр след проведено мероприятие с българския посланик Фрим. Тогава всичко това не ми говореше нищо, но към днешна дата някои обвинения от страна на запознати с аферата, царските имоти, твърдят, че Симеон е оказвал натиск върху свои роднини да не проявят законните си права върху полагащи им се части от наследствените имоти. За да не бъда обвинен в тенденциозност към личността на царя, ще споделя с вас и какво прочетох в документите на тогавашния председател на Народното събрание. Между другото, огнян Герджиков бе човекът, който винаги имаше дъвки в колата си. Няма да излъжа, ако кажа, че много пъти съм се възползвал от този негов навик. Един следобед пътувах за една среща в Бояна. Шофьорът не можеше да намери адреса, на който ме чакаха, и аз се зачетох в една справка. Забележете, за интимни отношения международни представители. Разработката представляваше десетина страници. Имаше гриф поверително, което обещаваше да бъде интересно четиво. Няма да цитирам имената на народните избраници, за които прочетох, че са преминали границата на приятелските отношения, но ще ви разкажа за една случка, описана подробно и цветно във въпросния документ. В тези листове се описваше как жълта депутатка, около 30 годишна, има сексуална връзка със свой колега от БСП и нещо повече, съвсем подробно се описваше техен акт, извършен. Забележете, в туалетната на парламента докато в пленарна зала колегите им провеждали парламентарен контрол. Може би именно заради тези данни всички екипи, които ме охраняваха през тези три години, бяха обвинени в изнасяне на класифицирана информация. Когато прочетох обвиненията им, искрено се развеселих. Не знаех, че разработки в стил вестник Чук-Чук могат да бъдат държавна тайна. Глава 18. Делото. НСО. Развръзката. През 2004 година определено темата за Национална служба за охрана бе навсякъде. От първите страници на всекидневниците до шоуто на Слави Трифонов, който не пропускаше всяка вечер да казва по някоя шега. Спомням си сега, като пише тези редове, за едни от неговите вицове. Видял Слави президента да прави сутрешен крос, обграден от гардовете си. Направило му впечатление, че момчетата тичат изморени и ги попитал защо, а те отговорили – защото си пазим силите да тичаме до вечера из Боби Цънков, в действителност скандалът бе много по-голям и сериозен от тиражираното в мас -медиите. Чрез тази тема някои кръгове в тогавашното управление направиха рукади, които до онзи ден, в който гръмна бомбата, предназначена за мен, бяха немислими. Първия час, след като адската машина се взриви на 2 юни 2004 година, аз прекарах в Пирогов. За този един час ми се обадиха повече от 30 души, които ми изказаха съчувствие и ме подкрепиха в този определено нелег за мен момент. Първа ми позвани днешната водеща на календар по нова Даниела Тренчева. Тя бе наистина разстроена от случилото се. В този момент отсях много от хората, които бяха в моето обкръжение. Втора ми извън на Венета Райкова, която чула на медийния фестивал в Албена за случилото се. Стана ми странно, тя също ми каза много човешки думи. Пише тези спомени. Защото през този един час ми извъннаха и хората, които искаха да извлекат полза от случилото се. Някъде около 19.00 часа мобилният ми телефон звънна, със скрит номер. Кой? Вдигнах аз изнервено. Министър Георги Петканов се казвам. Започна мазният и пиянски глас. Искам първо да ви попитам как сте. Така като ме слушате, как съм според вас. Отговорих иронично. Господин Цанков. Вътрешното министерство не е виновно за случилото ви се, за да се държите с министъра му така неуважително, продължи еродирано Петканов. Кажете, уважаеми господин министър, продължих с иронията. Всеки момент при вас ще дойдат мои хора от разбуб. Те ще ви отведат за разпит, заобяснява министърът. Искам да чуете какво имат да ви кажат. Ще бъде добре за всички. Още докато говорех с Георги Петканов, по коридора на първия етаж на Пирогов се появиха двама цивилни полицаи. Те се насочиха към мен, а моят шофьор Венци, който вече осъзнаваше какво се бе случило, се изправи пред тях. Ние сме от Розбоб, казаха те. Идваме да разпитаме Цанков. Легитимирайте се, каза строго Венци, като не отстъпваше да минат. Ето, каза единият и показа служебна карта със значка. Тогава Венци ги пусна и те дойдоха при мен. Господин Цанков, трябва да дойдете с нас до СДВР за разпит, каза поедрият от двамата. Добре, отговорих изчакайте отвън, докато приключат прегледите ми. След малко излязох и ги поканих в бронирания Мерцедес при мен. Те се съгласиха и аз седнах да карам, а моят шофьор се качи и подкара белия Opel Astra с тъмни стъкла. Докато пътувахме, ги попитах. Знам, че е редно да ме разпитате след атентата. Така ме разпитаха и след първата бомба срещу мен. Защо обаче лично министър Петканов ми каза да обърна внимание на нещо по-специално? Ами, виж, каза единият. Нали може да си говорим на ти? Ние по цял ден те слушаме с колегата в работата и ни кефиш много. Да, разбира се, отвърнах, тъй като знаех, че момчетата са изпратени и не са дошли по собствена инициатива да ме разпитват. Ами, има някаква директива от министър-председателя. Ние не сме я отворили, само трябва да те закараме до СДВР. Там те чакат хора от специалните служби. Какви хора? Изненадах се, докато карах. Нали вие трябва рутинно да ме разпитате? Не знаем, отговори полицаят. Просто ни казаха да дойдем и да те вземем от болницата. Цялото ръководство е там, има и много агенти на НСС. Странно възкликнах, докато вече паркирах пред СДВР. Когато слязох от колата, ми направи впечатление, въпреки че минаваше 20.00 20 часа, цялата сграда светеше. На входа никой не ми поиска документи, както правят обикновено, когато някой отиде там. Отвориха ми вратата, а аз влязох. Качиха ме по етажите и ме преведоха по някакви коридорчета. Влязох в една стайчка, която ме срази, защото стъклата на прозорците бяха адски мръсни. От корниза висеше наполовина скъсано едно зелено перде. Имаше две бюра, като едното бе подпряно с папки вместо крака. Вътре ме чакаше мъж в скъп официален костюм, който се обърна и каза строго. Седнете! Не ме предразполагате за разпит, възкликнах аз. Май няма да си спомни нищо. Цанков. Ако си мислите, че аз съм от полицията и ще ви дундуркам, за да ми кажете нещо, много грешите. Продължи мъжът със същия строг тон. А какъв сте тогава? Репликирах го. Да не сте от социални грижи и да искате да ме питате от какво имам нужда. Седнете! Не ми се правете на оригинален. Много сте го закъсали, опита да ме сплаши. Без да искате, се оказахте в една много сериозна тема. Идвам от името на Симеон Сакско-Бургоцки. Имам послание за вас. За мен, от царя, Изненадах се. За какво става дума? Сега аз ще напиша разпита ви, а вие ще го подпишете, нареди човекът. В смисъл, не трябва ли аз да ви кажа какво се е случило? Попитах вече с пълно недоумение. Не, ние знаем какво се е случило, а вие ще го подпишете, каза и излезе. Докато чаках, станах от стола и отворих вратата, за да отида до туалетната, защото една от раните ми още кървеше. Отвън стояха двама души, които буквално бяха закрили стелата си вратата на стаята. Моля, влезте вътре, каза единият, без дори да се обърне. След десетина минути мъжът с костюма се върна и сложи пред мен няколко листове, на които бе напечатан моят разпит. Зачетох го. В него, освен името ми, и Егене, нищо друго не отговаряше на истината. В разпита, най-общо казано, аз обяснявах, че лично генерал Димитър Владимиров, който бе началник на НСО, ми е дал охранителите през 2002 година. Нещо повече, аз дори съм му плащал по 15 000 лева на ръка всеки месец, за да ме охраняват неговите подчинени. Вътре също пишеше, че момчетата са охранявали Антон Милтенов Клюна и други представители на подземния свят. Категорично няма да подпиша това. Реагирах остро. Тази охрана ми е уреди Манол Велев и не съм платил нито лев за тези две-три години. Забравете името Манол Велев, репликира разпитващият. Ти май не мислиш за себе си. Ако не подпишеш, ще те обвиним за злоупотреба с класифицирана информация. Каква информация? Какви пет лева? Сепнах се. Вие май се опитвате да ме заплашвате и то от името на премиера. Усещате ли какъв медиен скандал зараждате в момента? Още утре ще разкажа в предаването си целия този разговор. Не, няма да можете, каза човекът, чието име не знам и до ден днешен. Ще разпишеш ето тази декларация. Той бръкна във вътрешния джоб на сакото си и извади сгънат на четири лист. В документа бяха написани моите данни и се задължавах да не разгласявам нищо, което се е случило на този разговор. Подписах го, тъй като и без това нямах интерес да се шуми около тази случка. На следващия ден бях задържан за 72 часа по измислен повод, а след това съдът ме освободи под домашен арест. Както написах в една от предходните глави, в последствие ми бе обяснено, че МВР е разполагало с данни, че ако бъда пуснат на свобода, ще бъда убит. Започнах да изпълнявам домашния арест, като пренесох цялото радио у нас. Всяка сутрин поздравявах тогавашния градски прокурор на София с песента, когато бях овчарче, и го питах стрували ли са си агнетата, които е дал, за да го назначат на този пост. След около седмица у дома дойде да пием кафе адвокатката ми по онова време Рени Цанова. Очудих се, защото беше събота сутрин, а Рени, мирна праха и не бе от хората, които през уикенда биха седнали да се срещат по работа. Тя седна на дивана в хола, а аз на фотойла срещу нея. Икономката ми сервира кафето, а аз я попитах. Ясно ми е, че не си минала случайно и си се отбила. Какво има? Много си прозорлив, Боби, отговори тя. Искам да поговорим за един мой познат. За кого? Попитах. За генерал Димитър Владимиров. Изплю камъчето тя. Той знае, че са те натискали да лъжеш по негов адрес. Така ли е? Да, така е. Бях откровен аз. И после ме накараха да подпиша една декларация, че няма да разгласявам какво са ме карали. Разбирам, възкликна Цанова. Виж сега, ще има голямо дело, строго секретно. Най-вероятно ще те разпитват по него. Ще разпитват също премиера, председателя на Народното събрание и други. Много е важно какво ще кажеш. Рени, какво да кажа? Отвърнах с въздишка. Та цяла България вижда, че ме охраняват с сини лампи, сирени и фарчета. Ако кажа, че не са ме охранявали, ще ме глобят за подигравка към съда. Ох, не знам наистина какво да правим, отговори Рени. Мисля да поема защитата на Владимиров. Не знам какво да кажа, отговорих. Рени стана и се разбрахме да поговорим пак, когато настъпи моментът за обяснение по делото. В същото време скандалът ескалираше. Самият главен прокурор Филчев излезе в едно интервю и обясни, че мен са ме охранявали личните му гардове, тези на министър-председателя и на други високопоставени лица. Телефоните ми звъняха един през друг, обаждаха се всякакви хора, журналисти, доброжелатели и други. През тази седмица Народното събрание един цял ден води дебати около моята личност. Изчислих, че това е струвало на данакоплатците около 40 000 лева. Такава е издръжката на един работен ден на парламента. След всичко, което изслушах, аз дадох едно интервю за вестник Политика, който минаваше за един от сериозните седмичници по това време. В него обясних, че генерал Владимиров е един почтен човек, попаднал в лоша компания. Повече не посмях да разкажа, защото щяха да ме погнат за неспазване на декларацията, която ме бяха принудили да подпиша. Мина около месец и един хубав слънчев ден по телефона ми се обади военен следовател. Той ме покани на разпит по случая НСО. В уречения ден и час от нас ме взе кола на съдебна охрана и с нея пристигнах пред военно окръжната следствена служба. Отпред се бяха струпали десетки репортерки от всички медии. На слизане от колата се обърнах към тях с думите. Ще коментирам, когато изляза, от входа ме поеха двама военни следователи и ме заведоха в кабинета на друг техен колега. Той ме покани да седна и се усмихна. Радвам се да се запозная с човека, който накара Лудия Филчев да подскача. Приятно ми е, подадох ръка аз. Извинете, но ме очудват думите ви за главния прокурор. Той е един бандит и мафиот, репликира спокойно военният следовател. Ако ви разкажа какво ми стори на мен. На вас изненадах се. Да, отвърна следователят и заразказва. Преди време аз залових брат му на Никола Филчев на границата с едни и манярски истории искаше да изнесе зад граница много редки монети, представляващи паметници на културата. Брат му на Филчев е и маняр, възкликнах. Да, и то голям, каза уверено магистратът. Когато арестувах брат му, Филчев побесня. Освободи го, а мен ме прати тук, да разпитвам войниците. На тази възраст трябваше вече да съм много по-високо в иерархията. В последвалия разговор той ми каза, че му е ясно как са стояли нещата. Почерпиме сандвич и кафе, не ме разпитваше изобщо. Извинявайте, ама все пак ще пишем ли разпит? Попитах аз. Говорихме си сладко вече два часа, а нищо не сме написали. Всъщност, отговори той, ти нищо не си спомняш, нали? И се усмихна. Ами, да, нищо не помня, казах, като вече ми бе ясно, че военният следовател иска да бойкотира и да провали делото, поръчено от Филчев. Сега ще си поговорим още час и си свободен да си тръгнеш, разясни ми той. А какво чакаме всъщност? Попитах. Чакаме да се уморят репортерите и да се разотидат тези хиени. Така и стана. След пет часов, престой във военно окръжната следствена служба, аз си тръгнах на хранение на поен, без да съм написал и една думичка в разпита си. След около година делото влезе в залите на военния съд. Не мога да ви разкажа какво си казахме там с гардовете и хората, които ме охраняваха в другото си работно време, но мога да ви кажа как приключи цялата тази афера делото бе прекратено поради липса на престъпление. Осъдени гардове нямаше. Единственият, който пострада, бе генерал Димитър Владимиров, който бе уволнен с указ на президента. Това бе и рокадата, която тогавашните управляващи целяха. За шеф на НСО бе назначен генерал Румен Миланов, който минаваше за близък до НДСВ. Президентът бе принуден чрез медиен натиск да освободи най-съвестния началник, който тази служба бе имала още от времето, когато се казваше обо. Към днешна дата всички гардове, които ме охраняваха, намериха по-добре платена и по-благодарна работа. Някои от тях в момента охраняват Алексей Петров. Други се грижат за сигурността на олигарха Георги Гергов. Има хора от онзи славен екип, които сега работят при шефката на мултигруп Бояна Попова. Глава 19. Запознанството ми с Златко Баретата. Въпреки отношенията ми с Клюна, аз не спрях да поддържам приятелство с хората, които той не обичаше. Странното бе, че Милтенов приемаше за врагове хора, за които самоковеца му беше казал, че не харесва. Така, например, той мразеше златко баретата, тони мамата, маргините, димата Роснака, киро японеца и други. Много пъти съм му задавал въпроса, какво има против тях, а той отговаряше винаги по един и същ начин, че киризът, който той, косио и демби държат, е много доходен, а тези хора били силни, добре организирани економически и ако решели – може ли да им вземат схемата? Един ден бяхме седнали да обядваме в едно ресторантче на улица Христо Белчев, известно като еврейското. Там готвеха еврейска кухня. В този ден с нас бе и един от най-нашумелите по това време автократци Тано. За последно чух, че е изтърпял дълга присъда в германски затвор и сега се е установил там. Говорехме си за всичко и Тано ме попита. Днес по радиото чух, че поздрави човека от Драгалевци. Да, един приятел, отвърнах. Много голям пич. За Златко ли ставаше дума? Продължи да пита Тано. Да, потвърдих аз. Не знам защо другаруваш с На Намеси се Клюна. Каква работа имаш с него? Е, приятели сме, контрирах. Не знам защо си толкова негативно настроен към него. А аз само той да беше. Продължи да се нерви Милтенов. Знам, че и с Тони мамата се виждаш. Ти да не мислиш, че момчетата не ми казват къде ходиш. Какво лошо има, че се виждам с приятели извън твоя кръг? подразних се аз. И ти се виждаш с Жоро главата, с когото сме в лоши отношения, но аз не го правя на въпрос. Абе, така е, но Златко? Опита се да ме прекъсне клюна. Какво Златко? Не му дадох думата аз. Обясни ми каква е тази връжда към него от твоя страна. Самоковец се каза, че баретата може да ни вземе бизнеса с хероин. Започна да се мотивира Тони. Ние от това печелим. Той е потенциална заплаха. Ама, Тони, той се занимава с хазарт, Зауспокоявах го. Изкарва огромни пари съвсем законно. Защо му е да се занимава с вашите наркотици? Помисли малко, ако ти изкарваш законно толкова, колкото него, щеше ли да се занимаваш с тези лайна? Нямаше естествено, но не ги изкарвам, каза Милтенов. Така че ще си пазя своето. Знаеш ли, преди време го попитах какво мисли за вашата организация. А Златко се усмихна и ми каза, че го забавлява как му изписвате орел на голям мафиот признах му аз. Той ми каза, че не сте му интересни и няма никакво намерение да има каквото и да било общо с вашите киризи. Тогава защо се вижда с наши конкуренти? Продължи да аргументира омразата си към баретата Милтенов. И за тази среща ми е разказвал, отговорих аз. Така ли? Изуми се клюна. Защо не си ми казал? Какво ти е разказал? Ами при него отишли хора от името на Варсанов и поискали той да им даде закрила от теб и Демби. Заразказвах но Златко ги отпратил и им казал да не го търсят повече. Хеме, възкликна Милтенов. Дори да е така, той си остава потенциална заплаха. Утре може да се събуди и да реши да ни превземе. Трябва да призная, че амфетамините, които понякога взимаше клюна, го правеха параноичен и агресивен. За много хора от Крими средите бе странно, че докато имах делови отношения с Милтенов по край радио Вива, аз се виждах и с хората, които той наричаше врагове. По-интересното е, че аз познавах, макар и задочно, именно тях, преди да се запозная с него. Както може би сте прочели в една от предходните глави, имах една много близка приятелка, която се казваше Мариела. Познавах я още от далечната 1998 година. Бяхме неразделни, макар и да нямахме интимни отношения. Тя бе моят приятелски кръг извън хората, с които работех и се виждах всеки ден, но по задължение. Именно, тя ме запозна през 1999 година с Тони Мамата в ресторант Перла. По това време той се спрягаше за един от най-близките приятели на Златко. След като се сближихме, аз се изненадах, че той беше нещо много повече от най-близък приятел. Мамата лично пазаруваше всеки ден продуктите, от които лично приготвяше храната за баретата и цялото му семейство. Казваше ми, че когато човек достигне върха в хазартния бизнес, има много врагове. Можело някой да се опита да го отрови и за това той доставял всичко в къщата му. Същото се отнасяше и за колите му, които само той поддържаше. С мамата бяхме станали близки приятели и той често ме канеше да пием кафе и да се виждаме в къщата на Златко, когато лично все още не познавах. След като в началото на 2003 година започнах да работя на партньорски принцип с Тони Клюна в радиото, не споделях с него за моето приятелство с мамата. Не защото криех, а защото не исках да стават интриги. Един ден в края на 2003 година мамата ми звънна. Бобсън, айде да пием кафе в къщата. Покани ме той. Златко иска да се срещнете. Сериозно, попитах. Ще ми бъде интересно най-накрая да се запозная с него лично. Аха, възкликна мамата. Верно, че не съм ви запознавал, макар че много пъти сте били в съседни стаи. Нещо конкретно ли иска да говорим, полюбопитствах. Да да знам, отговори мамата каза ми тази сутрин да те поканя. След няколко часа освободих момчетата от НСО, за да не се изпуснат случайно пред охранителите на Клюна, когато сме заедно. Подкарах сам бронираната С-класа и се качих в Драгалевци. Охраната на къщата бе предупредена за идването ми и отвориха голямата порта. Аз влязох с колата до самата къща. Мамата ме посрещна на вратата. Заповядай, Златко те чака в хола. Влязохме заедно, но Савов ме изпрати само до вратата. Човекът искаше да се видите на четири очи, затова влез сам. Отворих вратата и се видях за първи път лице в лице с баретата. Беше облечен с военен панталон, тип маскировачен и черна тениска. Усмихна се и ме поздрави. Добре дошъл, заповядай. Приятно ми е лично да се запознаем, макар че много пъти съм бил в дума ти, отговорих му. Знам, знам. Ама, все много работа имах и не се е случвало да седнем да се видим. Продължи Златко. Какво ще пиеш? Попитаме той. Нищо благодаря, отговорих. Виж сега, поисках тази среща, защото знам, че с Антон Милтенов Клюна сте съдружници в Вива, каза баретата. И искам да поговорим за нещо. Да, партньори сме, отговорих. Винаги ми е било странно, защо има такава омраза помежду й? Ама аз нямам нищо към него, усмихна се Златко, даже не го познавам. Той само говори глупости по мой адрес и точно заради това поисках да се видим с теб. Е, ето ме дойдох, отговорих, като се зачудих каква бе целта на тази среща. Клюна разправя наляво и надясно, че аз съм стоял зад стрелбата срещу него на терасата в Княжево. Започна баретата. А това са пълни щуротии. За какво ми е да стрелям по някакъв наркогангстер? Аз нямам нищо общо с тези глупости, но искам да ми обещаеш нещо. За това поисках тази среща. Ако мога да ти бъда полезен отвърнах. Разбира се, искам да ми обещаеш да ми кажеш, ако Милтенов поиска да ме плюеш по радиото, каза Златко, или ако реши да използва медията срещу мен и бизнеса ми. Естествено, че ще ти кажа, макар че никога не бих допуснал, отговорих аз, да говори против теб в ефир, тъй като храня задочни приятелски чувства към теб. Добре, и аз те чувствам, приятел, усмихна се той и ми подаде ръка. Онзи се бил хвалил пред едни общи познати, как щял да ме оплюва, и с това да накара полицията и прокуратурата да ме проверяват, а аз нямам какво да крия. Просто ще е мръсен номер. Разчитай на мен, че това няма да се случи, увери глас. След тази среща постепенно започнахме периодично да се виждаме с Златомир. Сприятелихме се и така се стигна и до въпросните поздрави по радиото, за който ме пита Тано в тази глава от книгата. Мина около година, тък му започваше лятото на 2004. Аз вече бях в приятелски отношения с Златко. Радио Вива бе на върха по рейтинг в София. Всичко вървеше нормално, когато една сутрин в студиото при мен влезе Клюна. С него беше и Димитър Вучев Демби. Както сте прочели в някои предишни глави, не харесвах този човек. Той излъчваше чувство на арогантност и нечистоплътност. Винаги говореше лошо за всеки и всичко. Бобка, Смитко, искаме да направим нещо, каза Клюна. Погледнах ги от ниско, защото не обичах тази фраза. Какво сте измислили? Попитах. Абе, има един митко малкия, каза Тони. Той е познат на златко баретата. И, погледнах въпросително. Ами, той е много нисък и искаме да го пое. По радиото, отговори ми той. Той е гадно мръсно джудже, намеси се Демби. Не съм съгласен, казах. Знаете, че Златко ми е познат. Не искам да си развалям отношенията с него заради дребни интриги. Демби и Милтенов се спогледаха. Последва малка пауза. Абе, ти за кого работиш, а? кресна ми демби. За себе си отвърнах и се изправих от стола. Чакайте, чакайте, е прекъсна ни клюна, който усети, че нещата отиват към сериозен скандал. Ние просто искаме малко да се пошегуваме с Митко Малкия. Нищо лошо няма да казваш за него, а просто ще го пое малко в ефир, както ти си знаеш. Не, категоричен съм, казах им аз. Докато аз съм акционер тук, никой няма да плюе по хора, с които се познавам. Ами много бързо може да се уреди, каза Демби. Искаш ли да ти изкупя дела в радиото? Тони, искаш ли Вива да фалира и да няма какво да купува Вучев? Обърнах се аз към Клюна. Абе, стига сте се джавкали и двамата, каза Милтенов. Добре, щом не искаш, няма да се разправяме. Двамата излязоха, а аз се обадих на Златко. Ало, помниш ли, като ме помоли да ти обещая нещо преди около 6 месеца? Ами, не мога да се сетя, отговори ми той. Искаше да ти кажа, ако Клюна реши да използва радиото срещу теб, подсети го. А, верно, бе, възкликна баретата. Ама, каралите? Да, току-що бяха тук с Демби. Започнах да разказвам аз и искаха да се базикам с някой си митко малкия. Казаха ми, че ти бил приятел. Силно казано приятел, отговори ми Златко. По-скоро сме от един край и се уважаваме. Какво искаха да говориш за него? Е, не знам. Отказах им, без даже да ги питам, казах му. Не участвам в такива поръчки. Добре, много ти благодаря, зарадва се той. Някой път ще те запозная с Митко. Свестен човек е. Минаха няколко дни. През това време Клюна го игра малко обиден пред мен. Чувахме се само по делови въпроси. Една вечер едно от момчетата, които ни охраняваха. Имаше рожден ден и нямаше как да не се видим. Той ме гледаше леко сърдито и не ме заговаряше. Не издържах по едно време и отидох до него. До кога ще се сърдиш като малко дете? Заговорих глас. Докато не знаеш кой ти е приятел и кой, просто познат, отвърна свъсено той. Е, добре, ако бях съдружник с Златко, а ти ми беше приятел, и той ме накараше да те плюя по радиото, щеше ли да ти е приятно? Попитах го. Той погледна надолу и се замисли. Може и да си прав, но ме зле постави пред Демби. Започна Тони. Сега излиза, че нямам контрол над радиото. А и може да стане по-лошо така. В смисъл, учудих се. Как да стане по-лошо? Демби е мръсник и сега може да опита нещо срещу теб, каза Милтенов. Какво подскочих? Как да опита? Да ме нападне ли? Нищо чудно да прати да те набият някъде в тъмното. Отговори той. Е, моите директно ще му гръмнат бячите. Реагирах бурно аз. Той е за какъв се мисли. Иска ли утре него да го подкарам в ефир? Играч не се закачи с него. Трябваше да се избазикаш Соня Митко един-два пъти и да се приключи. Отговори Милтенов. Сега и за него ще стане по-лошо. Абе, бате, ти нещо пак си в параноично състояние. Бъзнах го аз, мен щял да ме напада, за онзи щяло да стане по-лошо. Какви ги говориш? Вечерта мина и на другия ден отношенията ни бяха отново както преди. Бяхме седнали в Радисън с един общински съветник от Пловдивския регион и с Клюна. Двамата бяха приятели. Обсъждаха нещо за Ореховите гори, от които то ни изкарваше добри печалби. След срещата бяхме останали двамата с Клюна и нямаше как да не остана изненадан от разговора, който той проведе по телефона. Вдигна на някого и онзи нещо му каза, а то ни му отговори. Ще взема 4-5 попски раса. Но не знам дали са различни размери или е все тая а. Онзи нещо му отговори и то ни каза: Ако имат качулки, добре. Но ако нямат, трябва да измислим някакво друго нещо за отгоре. Гласът по телефона продължи да му обяснява нещо, а Клюна се изнерви. Добре, бе, добре, какво сега? Даваш цяла пресконференция по телефона. Разбрах те, ще ги имаш утре. След като затвори телефона, ми каза, че наближавал Хелоуин и се усмихна. През следващата седмица, срещу мен, бе извършен бомбен атентат, а два дни по-късно няколко маскирани, като попове мъже, застреляха Митко Малкия в заведението Art Декор на булевард Симеоновско шосе. В престрелката бяха убити и няколкото му бодигардове. Глава 20. Изповедта на Тони Мамата. В един от броевете си вестник Уикенд пусна материал, озаглавено суетиха убийството на Демби. Припомням накратко, че в него уважаваният от мен автор и приятел Димитър Златков разказва за заловен руски килър с фалшив полски паспорт, най-вероятно подготвящ покушение срещу Димитър Вучев. В статията се споменава, че за поръчител е подозиран Антон Савов мамата, сочен от полицията за дясна ръка на Златко баретата. Ето защо реших да ви разкажа повече именно за него. Беше лятото на 1999 година. По това време бях един от най-слушените радиоводещи в България. Имах навика да вечерям в небезизвестния ресторант Перла в столичния квартал Драгалевци, който бе предпочитано място от повечето имена, за които ви разказвам в тази поредица. В онази вечер ресторантът бе събрал на едно място хора, които не хранят особени симпатии едни към други. В едната зала се бе разположил стоил Славов с сухраната си, а в другата изчезналият безследно мето Илиенски. Костадин Хаджи Иванов и други. В третото по-малко помещение на масата, в дъното до барбекюто седеше Тони мамата. Бях чувал, че мамата е един от най-близките приятели на баретата. Легендите разказваха, че Тони ходи с многочислена охрана, няколко бронирани лимузини и много оръжие. Изненадах се, защото беше сам облечен небрежно. Единственото, което отговаряше на легендите бе, че пушеше дълга кубинска пура. Това е Тони, запознайте се, представи ни Мариела, моя приятелка. Приятно ми е, чувал съм за теб, казах аз и подадох ръка на Тони. Аз пък чувам всеки ден за теб от радиото. Усмихна се той и ни покани на неговата маса. По време на вечерята си приказвахме за най-различни неща. Коли, пури и така нататък. Разкажи ми за Златко. Подхванах темата аз. Слушал съм много истории за вашето приятелство. Златомир е най-големият мъжкар, когато съм срещал някога, отвърна мамата. Откакто се сближихме, сме неразделни. Оттам идва и прякорът ми. Аз пък мислех, че защото много псуваш на майка. Казах аз и в ресторанта се разнесе смях. И все пак, защо точно мамата? Ами, дълга история. Започнах работа в една от неговите фирми, като задълженията ми бяха да поддържам колите, неговите и служебните. С времето станахме най-близки приятели, а с разрастването на бизнеса се разрастват и потребностите. Знаеш как е, каза Тони. В смисъл. По любопитствах аз. Как така потребностите? Ами и знаеш, че той е един от най-големите в хазартния бизнес. Има много хора, които биха искали да го отстранят, убият. Когато стигнеш до това ниво, ти трябва някой, на когото би поварил живота на семейството си. Ха, как така, какво правиш за него? Продължих да питам. Ами, примерно всичко, което се еде в къщата му, го купувам и доставям лично аз. Всяка една от колите му се проверява и ремонтира само от мен, казва мамата. Оттам и идва и името ми. Като майка съм му. След онази вечеря с Тони станахме добри приятели. Без да си изсилвам, мога да кажа, че се виждахме през ден-два, а по телефоните си говорехме всеки ден. В началото приех повече на шега трудовите му задължения, но един ден пихме кафе заедно, имах проблем с един джип и отидох при Тони да го погледне. Готово, каза мамата и ми направи знак да запаля джипа. Ти си магиосник, отвърнах. Айде сега да ме хвърлиш до едно място, поиска той. Добре, къде отиваме? Попитах аз. Карай към Била на булевард. България, ще пазаруваме за Златомир. Потеглихме по булевард. Пушкин и завихме по околовръстното. Направи ми впечатление, че по нас през една кола се движи тъмно син Форт Тони, някой кара след нас от известно време. Фордът ли? Попита мамата, без да поглежда дори. Да, с нас ли са? Отвърнах. А, не. Това е външното проследяване на СДВР. Даже ни и снимат къде слизаме каза той без никакъв трепет в гласа. Когато стигнахме до магазина, влязох с Тони. Покупките за къщата на Златко, баретата бяха. Един килограм краставици и домати, избрани внимателно един по един от мамата. Две кутии прясно мляко, 4 кг пържоли и подправки. След този шопинг у мен изчезна всякакво съмнение, че прякорът му е напълно заслужен. Няма да забравя как през 2006 година пусках по радиото всеки ден една песен на Слави Трифонов, която той харесваше. За да бъда откровен с вас, трябва да издам и една тайна, която досега не споделях с всеки. През последните 7-8 години именно Тони ми предоставяше за ползване колите, с които се движа. Още в самото начало го попитах откъде намира толкова и все хубави коли, а той ми сподели, че е в приятелски отношения с повечето престижни автокъщи в София нещо като техен търговски представител. Беше един от последните дни на месец януари 2004 година. Звъннах на мамата около 20.00 часа, не се бяхме чували два-три дни. Как си, драги, какво правиш? Започнах аз. Седя си тук, отговори Тони Сунил Тон. Какво има, нямаш настроение нещо. Продължих. Ела да пушим попура и ще ти разкажа. Аз съм на Макса, каза той. Макса е сладкарница, намираща се в Драгалевци. Заведението е удобно за спиране и има хубави торти. След не повече от половин час влязох в заведението. Веднага ми направи впечатление, че Тони е седнал съвсем сам на отделено от големия салон Сепаре под една голяма картина – репродукция на мърквичка. Заповядай, каза той и ми подаде дълга кубинска пура Кохиба Есплентидус. Мерси! Какво става? Защо си кахърен? Полюбопитствах веднага. Е, не си ли прочел в 24 часа? Днес има цяла страница за Златомир. Същия ден Златко баретата даде интервю за вестника, в което разказва, че Демби го изнудва за 100 000 евро. Ако не ги получил, щял да го натопи да лъже свидетелства срещу него. Видях го. Това са глупости, казах аз. Кой би арестувал човек само защото някой отива да говори против него без доказателства, без нищо. Ще видиш, че сега ще започнат едни писаници, едни чудеса, каза Тони, взирайки се в дима от пурата си. Знаеш ли кое е най-лошото? Някой използва българското правораздаване, за да се облагодетелства за лични интереси и кариеризъм. Е, какво ще правиш? Какво очакваш? Попитах аз. Обичайното. Ще започнат да обясняват, че аз съм дясната ръка на Златомир, че той е наркотрафикант и така нататък. Ще ни обвинят сигурно и за стрелбата срещу папата, каза мамата. Добре да е, като си говорим така. Нека те попитам, защо го намесват толкова с дрогата. Кой има такъв интерес, че чак държавата да го подкрепя, попитах аз. Всичко е заради хазарта. Сигурен съм. През всичките тези години ние не се доближихме дори до дрогата. През годините горе идваха какви ли не да искат охранителната фирма да ги покровителства, докато те се занимават с такива неща. Златомир ги гонеше и им казваше, че ако пак чуе за тази тема, ще прекрати познанствата си с тях. Заразказва разпалено Тони. Какви наркобарони сме ние? Помниш ли, че дори сервиза не успях да направя, а онзи наркоман разправил по някакво радио, че сме си делили от дрога 700 000 лева. През 2006 година бяхме обядвали с мамата и на връщане той мина покрай едно малко помещение някъде в княжево. Спря и ми го посочи с пръст. Ето това се боря да го взема за сервис. Търся заем от 40 000-50 000 лева, така и не се справи. Помниш ли, като бяха обявили, че ме търсят, и аз отидох сам да ме заключат, след което, разбира се, ме освободиха за разказва още по-разпалено Тони. Тогава на два пъти щях да умра в ареста. Направих две много тежки кризи с кръвното налягане. Ако не бяха на смени свестни хора пазачи, да ми донесат кофа, с вряла вода да сваля кръвното си бях заминал. А ме държаха няколко месеца, ей така, имало голям медиен интерес. Мамата страда от години от кръвно. Носи в себе си винаги малко електронно апаратче в замерене, както и една бяла прозрачна пластмасова котия, пълна с хапчета. На всеки няколко часа пие по 3-4. Преди две години го бяха арестували за това, че намерили в камината в двора му, където всеки може да влезе, взрив. Ти мислиш ли, че ако някога съм се занимавал с взривове, ще ги държа в камината си? Попита риторично Тони. Не знам какво да ти кажа. Аз виждам всичко, тъй като сме във всеки дневни контакти, но хората. Не знам как да ти помогна, казах аз, изпитвайки съчувствие. Всичко е заради хазарта. Мислиш ли, че човек като Зладко, който изкарва такива сериозни пари от законен бизнес, ще се занимава с каквото и да било криво. Или пък, ако се занимава, ще кара някой, който е толкова близко до него, да търси килари, взривове и прочие щуроти, продължаваше той. И сега какво? Пак ще се предаваш? А, продължих аз след малка пауза. Този път не, отсече мамата. Няма пак да рискувам здравето си, да умра някоя нощ, защото някой иска да си разчиства сметките с конкурентите в бинго залите чрез прокуратурата. Този път не, ще се криеш, попитах го недоумявайки. Не, ще пазя здравето си, защото ако аз умра, никой няма да се погрижи за жена ми и детенцето, каза уверено Тони. Допушихме пурите и си тръгнахме. На паркинга, когато се разделяхме, Тони ме погледна с особен поглед. Приятели сме, нали? попита той. Иска ли питане? отговорих. Споко всичко ще се нареди. Не вярвам някой да обърне внимание на Демби с всичките му висящи дела и престъпления. Демби е само оръжие в ръцете на големи хазартни играчи. Ще ни нагласят. Този път ти казвам недовиждане, аз богом. Стига глупости, сепнах се. Ще видиш, че всичко ще се оправи. След два-три дни, вестниците писаха, че Златко, мамата и още хора са били банда за убийства. Златко се предаде, макар че написаха, че са го заловили след супер акция а Тони мамата изчезна безследно. Преди месец се обадих на мой близък приятел в специалните служби и го попитах, знаят ли нещо за мамата. А той ми каза, че охранителни камери са го снимали на бензиностанция в Рио де Жанейро. 100% бил той, но много променен, отслабнал и с друга прическа. Глава 21. Свидетелите срещу Златко Баретата. След срещата ми с Антон Савов, за която ви разказах в главата изповедта на мамата. Дълго мислих за правосъдната система у нас. Възможно ли бе човек да бъде затворен само по думите на няколко криминално проявени, които доказано имаха конфликти с него? Та нали имат интерес да го натопят, за да си отмъстят? Мислех и колкото повече задълбавах, толкова повече вярвах, че това не може да се случи. Мамата ми разказа за заговор между няколко хазартни босове които искат да отстранят златко от игралния бизнес и са купили няколко наркомани да лъже свидетелстват срещу него. Смятах, че Тони просто е притеснен, а очите на страха са големи, но не се оказах прав. Няколко дни преди баретата да бъде обявен за наркобос, ръководител на банда за убийства и така нататък. Се случи нещо, което ме убеди, че мамата бе прав. В онзи ден, някъде между 1 и 3 февруари, телефонът ми звънна. Ало, как си? каза мазен мъжки глас. Добре съм, кой се обажда? Попитах аз. Марето съм бе, не ме ли позна? Каза човекът от другата страна. Марето, както наричаха приятелите му Марио Бошков, беше шофьор и момче за мръсни поръчки в организацията на Клюна и Демби. Беше дребнав и алчен, пристрастен към интригите и сплетните. Никой не го обичаше в онези среди. Преди няколко години влезе в сила петгодишна присъда срещу него и го вкараха в затвора. А как си, Маре? лицемерства аз от Куртуазия, не си ли в затвора? Е, е, има си начини отпуски по болест, отговори Марио доволно. Айде да се видим, искам да ти предложа как да изкараш едни бързи пари. Добре, отвърнах. Къде предлагаш да се срещнем? Аз ще ти се обадя малко по-късно, отговори той. Искам да си сам. Ще разбереш защо. Нали знаеш, че няма да те подведа? Ок, чакам да звънеш. Казах аз и затворих телефона. Очудих се какво ли би могъл да ми предложи Марио Бошков, който от години търка наровете. Още повече, че беше известен с сплетните и елчността си, а не с способността да организира бизнес схеми. Погледнах в памета на телефона, за да си запише номера му, но се оказа, че ми е звъннал от скрит номер. Обаждането му ме свари в едно специално кафене в Стрелбище, където обичах да провеждам скришни срещи. Тък му бях приключил един разговор и потънах в спомени от времето, когато бяхме в един отбор. Спомних си, например, как Марио записа с Кришно с телефона си разговор между мити очите и един доктор, който после изтъргува срещу дребни пари с една национална телевизия. Спомних си също как филмира един рожден ден, на който стоях на една маса с прокурорите по това време Емил, Дангов и Жоро Юрданов. Впоследствие изтъргува и този запис с някого. Не разбрах с кого точно, но беше факт, че ми звънеше по телефона и искаше тайна среща с мен, докато трябваше да е в затвора. Спомних си и как веднъж се беше облякал като арабски шейх с униформа. Истинска, на арабски войник, за да измами някакъв човек от едно село, че уше голям бизнесмен от третия свят. Усмихнах се, докато си спомнях това, но в следващия момент си спомних и друго: а именно как направи интрига между мен и Милтенов за една кола. Беше много дребнава и глупава история. На времето Клюна го беше изпратил да ме вози. А той му казал, че накладките на една нова S-класа били изтъркани и онзи прибра колата. Носталгията ми бе прекъсната от звъна на телефона ми. «Ало, айде към 19.30 часа да се видим на сладкарница Макс на Драгалевци», предложи Марио. «Добре, разбрахме се», отговорих аз. «И да си сам?» Ей, предупредиме той. «Няма проблем», отвърнах и затворих телефона. Странно помислих си, Марио иска да се видим на същото място където преди дни се срещнах за последен път с Тони мамата. Дали пък няма някаква връзка? Отговорът дойде в 19.30 часа. Бях на време на срещата. Спрях точно срещу входа и започнах да събирам от седалката до мен няколкото телефона, които носех с мен неизменно. В това време до вратата дойде Марио. Почука на стъклото, а аз отворих вратата. Много си нетърпелив, започнах разговора аз. Нали горе щяхме да пием кафе? Бобка, има много хора там, отговори той. Искам да говорим насаме. Добре, казах и слязох от колата. Къде да отидем? Дай да се поразходим по паркинга, предложи Марио. Направихме няколко крачки и се качихме по стълбите, които водеха от паркинга към градината на сладкарницата. Времето беше студено и там нямаше никой. Виж сега, започна Марето. Ние сме една група приятели от добрите стари времена. Така, казах аз. И с какво мога да бъда полезен, това, което ще ти кажа, е много важно и не трябва да го споменаваш никъде, предупреди ме той. Добре, слушам те, казах. Искаш ли да изкараш едни бързи и добри пари? Попитаме Марио. Е, кой не иска? Отвърнах. За какво все пак става дума? Още от следобед ме питаш, но не казваш подробности. Както ти казах, ние сме една група, заобяснява той. В нея сме аз, Демби, Млекария и още едни момчета, които не ги познаваш. Измислихме как да изкараме добри пари от златко баретета. Ха, Изненадах се. По какъв начин ще ги изкарате тези пари? Ами, ще го изнудим, той е мръсник, каза Марио с грейнал поглед. Ако не ни плати, ще го натопим за няколко убийства и за други работи. Марио, този човек ми е приятел и не се занимава с такива неща, възкликнах аз. Абе, сега не е важно с какво се занимава, а това, че има много пари, отговори ми Марето на хъсано. Ще давам мръсникът, иначе ще лежи в затвора. Няма само аз да кеся там. Слушай сега предлагаме ти да се включиш в нашата група. Ние ще ти кажем какво трябва да кажеш и ще ти дадем пари срещу това. Колко пари ми предлагате? Попитах аз от чисто любопитство. Нямах и най-малко желание да участвам в такова нещо. Не само защото Златомир ми бе приятел, но и защото не бих излъгал за никого с цел да го натопя. Не мога да ти кажа колко точно, но няма да са малко. Ще е процент от това, което вземем. Е, аз четох, че Златко казва във вестник, 24 часа, че ден би му искал 100 000 евро. Отговорих му. Това ли са ви многото пари? Не, разбира се, отговори Марио. Златко лъже. Искаше му много повече. Марио, чуй ме внимателно сега. Започнах аз със сериозен тон. Няма да лъже свидетелствам срещу този човек. Първо, защото не бих го направил срещу никого. И, второ, защото той е много коректен човек и не се занимава с такива неща. Абе, кой те пита с какво се занимава? Занавиваме марето. Важно е какво ще кажем ние. Помисли си все пак. Нищо не губиш, а само ще спечелиш. Пак ти казвам, че няма да лъже свидетелствам срещу него. Отговорих. А и не само срещу него. Това е долно нещо, утре може да ти се върне на теб. Как ще се почувстваш тогава? Аз нямам пари, отговори ми Марио. Аз потърсих и жена му на Златко. Казах и да ми дадат пари, и тя ми отказа. Казах и какво ще направя, но тя пак не подаде. Е, не може да топиш хората само защото нямаш пари. Казах. Никъде го няма това. Е, у нас го има, каза Марио и се ухили. Айде, стига се опъва и дай да се разберем. Ти сега се опитваш да ме накараш да топя човек, който нищо не ми е направил, отвърнах аз. Няма да го направя, Марио. Това е престъпление. Абе, не се безпокой за това, каза той. Хванали сме много сериозна връзка в прокуратурата. Никой няма да проверява думите ни. Те искат да си намерят виновник за всичко неразкрито, а ние ще си изключим сделки с тях, ще си улесним нашите животи. Марио, отговорът ми е не, казах аз категорично. Няма да участвам в това. Не знам дали не трябва да алармирам някъде за това, което ми казваш. Ти си един глупак, изкрещя Марио. Ти да не мислиш, че този е единственият, който плаща за свидетели, а има и едни братя, които плащат да не ги топят. Не ме интересува това. Повиших тон и аз, няма да слушам тези глупости повече. Марио застана фронтално срещу мен. Погледна ме свъсено. Ако гъкнеш някъде, лично ще те убия, каза той. Само посмей да кажеш и думичка. Не ме плаши, защото не ми изглеждаш много болен. Контрирах в неговия стил. Да не взема да те изкоментирам в предаването ми, че много бързо ще се върнеш в панделата. Нали помниш как ти гръмна сградата, а? Продължи да ме плаши, Марето. Искаш ли пак да ти се случи нещо? Нали се сещаш, че не случайно никого не хванаха за този атентат срещу теб? А бе така, като се замисля, ти най-добре ми знаеше програмата. Отвърнах. Така че, ще се сетиш ти, каза Марио, ще се сетиш. Маре, аз не мога да повярвам какви неща си говорим в момента. Казах, не ме замесвай в такива неща. Не искам да говорим повече. Добре, но пак ти казвам, че ако гъкнеш някъде, ще те убия, закани се Марио. Срещата приключи и се разделихме. Качих се в колата и потеглих към центъра. Карах по черни връх и гледах като ударен смокър парцал. Не можех да асимилирам казаното от Марио Бошков. Гледах в пътя пред мен и не знаех какво да направя, а знаех, че нещо трябва да направя. Вдигнах телефона и набрах мамата, но телефонът беше изключен. Набрах и Златко, но и неговият беше извън обхват. Прибрах се вкъщи, минаха един-два часа, но още не можех да се отърся от чутото. Та на практика това беше една перфектна схема за изнудване за шантаж. А цената беше най-ценното – свободата. Минаха един-два дни и медиите гръмнаха с новината, че Златко Баретата се издирва за множество убийства и организиране и ръководене на престъпна група. След още един ден той лично отиде и се предаде. Съвсем сами без никой да провежда спецоперации и така нататък. Същата вечер разни плякащи магистрати започнаха да обясняват каква перфектна реализация се извършили – а медиите получиха от прес-центъра на МВР запис, на който златко го водят група маскирани командоси. На записа обаче той се усмихваше. Ако наистина бе заловен и беше виновен за нещо, дали щеше да се усмихва? На следващия ден все още не се бях отърсил от тези мисли и телефонът ми звънна отново със скрит номер. Реших, че Марио звъни, за да злорадства, но изненадата ми бе пълна, когато от другата страна на линията се оказа друг участник в приятелската група – Димитър Вучев Демби. Цанков, какво правиш? Б. Попита той. Кой се обажда? Попитах. Чичо Митко от Симеоново се обажда. Ти да не направиш някоя глупост да се раздрънкаш. А. Попитаме той с характерния за него арогантен тон. Митко, само още една думичка, една заплаха. И ще участваш в предаването Хора стават звезди. Отвърнах му в негов стил и разговорът приключи. Ясно ми бе. Че Марио се е видял с мен по поръчка на Демби. Няколко часа по-късно ми се обади Антон Хикимян от битиви по заръка на Николай Бареков. Ало, Боби, звънкам да те питам нещо, започна той. Бареков ми каза да те питам дали можеш да ни съдействаш малко. Разбира се, Тони, отговорих. За какво става дума? Абе, този Демби познаваш ли го? Попитаме той. Да, а защо? Изненадах се аз. Абе, ние му се обадихме да ни гостува по повод твърденията му по адрес на баретата за разказва ми Тони. Ама той ни каза да му дадем 20 000 евро и щял да дойде да ни разкаже каквото си поискаме. Можеш ли да го навиеш да свали наполовина исканата сума? Ха-ха-ха! И смях се аз чисто сърдечно. Та той ви иска пари, за да ви говори едни лъжи. Самият факт, че ви е казал, че ако му платите 20 000 евро, ще говори каквото искате, трябва да ти е достатъчен. Хеме, абе прав си, отговори журналистът. То аз му казах, че ние не сме банка, а той ни отговори, че не бил социално дружество и че децата му трябвало да ядат. Затворихме телефоните и изпитах задоволство от това, че разколебах един от най-гледаните сутрешни блокове да плащат на Демби, за да лъже и маже по адрес на Златко. На следващия ден звъннах на още една-две журналистки от Нова и от BBT. Оказа се, че на едната е поискал 10 000 евро за интервю а другата телевизия явно му се е сторила неплатежоспособна и поискал само 2000 евро. Вечерта седнах и анализирах в главата си всичко, което чух и видях през последните няколко дни. Спомних си и думите на Марио, че това било цяла схема. Имало и други едни братя, които също били плащали, за да не ги топят за неща, които не са направили. Глава 22. Краси Черния. Зимата на 2007 година. По това време еднолично управлявах дружество United Media, в сянка, разбира се. Под шапката му бяха телевизиите, 7 дни и здраве ТВ. Работният ми ден започваше в 6 и 30 часа, когато вече бях в студиото, за да проконтролирам сутрешния блок и свършваше около полунощ, когато стартираха прословутите SMS игри. Рядко намирах време да седна и да остана сам със себе си. В онзи ден раздадох задачите и тайно избягах до Кемпински. Бях седнал в сладкарницата и разпалвах пурата си, когато телефонът ми звънна. Беше бившият финансов министр от правителството на НДСВ Милен Велчев. Охо, как си, господин министр! Пошегувах се аз. Е, вече съм обикновен депутат, но благодаря. Добре съм, отвърна той. Ти нали си в японския в момента? Да, да не си видял колите отвън. Ела да пием по нещо, ако си наблизо. Поканих глас. Не, не, имам работа. Обаче един човек е в сладкарницата през една маса от теб и ми звъна, защото знае, че сме приятели, каза Милен. Можеш ли да поговориш с него? Разбира се, твоите приятели са и мои, отговорих. Кой е той? Краси се казва, много голям пич, каза Велчев. Сега ще му кажа да дойде при теб. Затворих телефона, а аз се огледах кой ли иска толкова да се запознае с мен, че чак звънка на Милен Велчев. След около минута към масата се приближи не много висок, но набит мъж, около 26-27 годишен. Беше облечен в синкава риза на петна, разкопчана до трето копче и дънки. Направиха ми впечатление и обувките му, защото бяха от крокодилска кожа. «Здрасти, аз съм приятелят на Милен», каза Красиос усмивка. «Приятно ми е, Боби», отговорих, като му подадох ръка. «Красимир се казвам, може ли да седна?» «Разбира се, заповядай», поканих го аз. «Виждам, че си любител на пурите, чакай малко», каза той и извади телефон върту. Набра някого и каза: Донеси една котия в сладкарницата. Понеже много съм те слушал по радиото и Мекефиш, ще ти направя подарък. Докато ми казваше това, до масата дойде шофьорът му. Изненадах се, та това беше Цецо близнака, който возеше преди години главния прокурор Филчев. А, Цеци, как си бе? Зарадвах се аз, тъй като не го бях виждал поне пет години от времето, когато беше командирован от НСО при мен. Благодаря, добре съм. Сега съм прикраси. Много добър началник е, натегна се той. Красио взе котията кохиба от ръката му и ми я подаде. Това е в знак на уважение към теб. Сега искам да поговорим за нещо. Започна Красио по същество. Моето гадже е певицата Магда. Колко да ти дам, за да пускаш по-често нейните песни по твоето радио? По онова време Каресе беше върнала лиценза на радио Хит 7 и отново водех за развлечение от време на време. Глупости, нищо няма да ми даваш. Отвърнах си изненада аз. Ще я пускам по-често. Нищо не ми коства. Аз по принцип съм от плевен, но поне половината от седмицата прекарвам в София. Така че дай да разменим телефони, може да се виждаме, да хапваме. Добре, разбира се, казах аз и му дадох номера на телефона си. След тази среща, често се сещах за Красио, пушейки от подаръка му. Тогава не подозирах, че това е човекът, който подрежда списъците с висши магистрати в държавата. Мина някъде около месец, наближаваше коледа. Беше дълга поредица от почивни дни, а аз бях в ефир. Включвах слушатели по телефона и пусках песни по техен избор. Когато включих поредния слушател, гласът му ми се стори познат. Поиска песен на Магда, а аз я пуснах и се избазиках в ефир, че когато чуя името Магда, ми се допушва пура. След около 30 секунди извън на мобилният телефон, пишеше Краси. Бобка, познали ме в ефир, братчето ми. Започна Красио превъзбуден. Честно, не, но сега зацепих. Отговорих му аз, смейки се. Как си, краси! Дойдох в София да напазарувам подаръци от Сити центъра. Ти до кога си там, айде след два часа да хапнем в кемпи, предложи той. Ок, договорено, отговорих и продължих с предаването. Веднага, щом свърши ефирът ми, минах през Нюзрума на 7 дни и им парафирах реда на новините. Оттам отидох директно в японския влязох в сладкарницата и видях краси да пие кафе с двама мъже около 50-те, облечени с костюми. Махнах му и седнах през няколко маси, за да не му преча на срещата. Бобка, Елабе, провикна се той в пълното заведение. Не искам да ти прекъсвам разговорите, казах аз. Няма проблем, това са едни приятели, каза Красио. Дадох им подаръците за коледа, так му си тръгваха. Щом чуха това, и двамата станаха, като уважително пожелаха весели празници. Ако закъсаш някога, това са хората, които решават проблемите. Каза той със заклятнически поглед. Е, аз приключих вече с проблемите, отговорих му. Това е за теб, каза Красио и ми подаде малка кутийка. Благодаря ти, отвърнах и прибрах кутийката в джоба си, без да я отварям. Аз идвам директно от радиото и нищо не съм подготвен, но ще почерпя тук. Глупости няма проблем, каза той. Хапнахме заедно за около час. Говорихме си за общи приятели. Красио прояви голям интерес около дружбата ми с Тони Клюна. Разпитваше ме за разни стари случки. Изненадах се, че знае толкова много неща. По едно време се изпусна, ако не бях аз да реша нещата в плевен. Но после смени рязко темата, сякаш се притесни. Когато се прибрах, хвърлих котийката с подаръка някъде в къщи. След около седмица се присетих да я отворя и се впечатлих. Красио ми бе подарил златни ръкавели. През следващите няколко месеца не се чухме с черния. През април аз реших да опитам нещо в телевизионната сфера, за което другите в България не се бяха сетили. Наредих на секретаря ми по това време Веско да организира срещи с лидерите на политическите партии, на които им предложих да имат свои платени предавания по 7 дни. Първи прие предложението Стефан Софиянски. Последваха Годесе Бена Костов, земеделците на Личев, както и Христо Ковачки. Изненадах се, когато царят ми каза: Аз пари не давам, но има кой да ти даде. Замислих се какво ли искаше да каже и дали вече не е изкофял съвсем. На другия ден дойде отговорът, но не беше сам, водеше и Магда със себе си. А, степли имам среща. Изненадах се искрено аз. Да, отговори Красио, с задоволство. Запознай се с приятелката ми и ни представи с Магда. Царят каза, че имало кой да плаща. Започнах по същество аз. Е, какво да се прави длъжник само му за много неща? Каза черния и извади една пачка от столевки. Това са 10 000 за начало. Ама, чакай, изненадах се. Трябват много по-малко, 3600 лева за месеца. Абе, дават ли ти вземай, каза той и бутна парите към мен. Другите са за теб. Човек не може така, казах и се обадих на счетоводителката Мариана. Ще ги заприходим на сметката на НДСВ и като свършат, ще ти кажа. Минаха 2-3 месеца, а Красио пак дойде и плати за още предавания напред. Тогава се чудех какво ли толкова са направили жълтите за него, та да им да огажда на масрафите така. През 2009 година се чух само веднъж черния. Беше около нова година да си чиститим. Направи ми впечатление възпитанието му. Каза специални поздрави вкъщи, макар че не познаваше семейството ми. Както се знае в общественото пространство, аз имам само едно дело, което остана от поредицата Кържевски «Дела срещу мен». Наричам ги така, защото всичките ми ги образува Славчо Кържев, когато отказах да му дам 10 000 долара в нощния бар на хотел «Хемус». Но за тази история в някои от следващите глави. Та по това дело, след пет годишни отлагания не по моя вина, държа да отбележа, аз най-накрая дадох своите обяснения. Истината за радио «Спорт» излезе наяве, и изплува името Манол Велев като организатор на цялата афера. След това през юни делото спря, тъй като се здобих с изборен имунитет. През този период мои хора от Софийския районен съд ми казаха, че някакъв непознат човек им е поискал делото и се е запознал подробно с моите обяснения. Очудих се, тъй като това е крайно странно. След около седмица получих отговор на питанките, които се бяха породили в главата ми. Бях спрял с бронирания си джип на една Софийска улица. Бях сам, тъй като имах среща с един кандидат, депутат от друга партия и не исках никой да знае за нея. Докато чаках, към колата се приближи мъж на възраст около 50 години, облечен в черен панталон с ръбове, фланелка по него и тъмни очила. Стоеше до дясната врата и ми правеше знак да сваля прозореца, а аз му показах да отвори вратата, тъй като бронираните прозорци се свалят бавно и не ми се чакаше. Добър ден, господин Цанков. Изпращаме при вас един приятел от Плевен, каза мъжът. От Плевен ли? Не зацепих веднага аз. Как се казва? Краси Георгиев му е името, отговори човекът. Може ли да се кача? Да, заповядай, казах с истинска изненада в гласа. От два дни чакам да направя контакт с вас, но сега е най-подходящ моментът, обикновено не оставате сам, започна той. За какво става дума? Краси не ми се е обаждал. Поинтересувах се. Ами, той в момента е на разработка и избягва да говори лично с когото и да било, но ме изпрати да ви предам нещо и да предложа помощ, обясни любезно мъжът. Слушам, казах аз и загасих двигателя. Предпочитам да пуснете по-силно музика в колата, докато разговаряме, предложи той. Добре, казах и пуснах някакъв диск, който шофьорите бяха сложили в Ченджера. Какво става? Срещу вас тече едно дело, по което сте дали показания, каза той. Разобличили сте Манол Велев пране на пари и измами. Да, известно ми е, отвърнах с задоволство. Но не разбирам какво общо има краси с това. През юни, още не беше избухнала аферата ланците и аз не знаех за неговите познанства и възможности. Ами, той има позиции в тези среди. Заобяснява мъжът. Миналата седмица с него се е свързала весела лечева. Поискала е от него съдействие да разговаря с съдия Ангелов, който ви съди. Ха! и прекъснах го с изненада аз. Ами, Лечева предложила 50 000 лева на краси, ако може с тях да купи съдията. Единственото, което иска тя, е да не бъде призоваван на разпит Велев, както и да бъде прикрито престъплението, което е извършил. Лечева иска вие да бъдете осъден и да падне вината върху вас. Не мога да повярвам, казах аз с очудване. Вижте, господин Цанков, нищо не е решено все още, каза пратеникът, за да ме успокои. Просто Краси ме изпрати да ви предупредя, че ще разговаря с съдията и пак ще поговорим след това. Минаха десетина дни. Много мислих през това време за всяка дума, която чух. Анализирах в главата си, сетих се как някакъв човек е чел показанията ми и картинката се подреди малко от малко. Съвсем умишлено сядах да пия кафе сам, без гардовете си, за да дам възможност на таинствения пратеник да седне при мен. И точно това се случи. Бях в едно скрито кафене в стрелбище, когато при мен дойде същият мъж. Добър ден, поздрави той. Аз имам информация за вас. Заповяда и седни, покани го. Вижте, краси ме праща да ви предам, че съдията е приел офертата от 50 000 лева, каза пратеникът. Има само един вариант за действие. Хеме, какъв е той, попитах аз. Ами, трябва да предложите повече от тези пари, отговори той. Само тогава можете да се спасите от съдия Ангелов ако не е през краси, лечева ще оферира през някой друг. Така поне имате ход за действие. Драги, ти идваш и ми казваш, че ако не дам пари на краси, ще бъда осъден, така ли, повиших тон, защото много се вбесих. Вижте, не е нужно да се ядосвате. Ако господин Георгиев не ви приемаше като приятел, щеше да изпълни поръчката и вие дори нямаше да подозирате. За успокояваме мъжът. Просто ви дава опция да предложите повече и да купите вие съдията. Той вече чака пари и му е все едно от кого ще ги вземе. Или вие, или весела лечева ще платите. Нека пак се срещнем след седмица, предложих аз. Нека помисля малко. Мъжът стана и се оговорихме отново той да дойде при мен, а аз да оставам сам от време на време. Веднага след този разговор потърсих мой приятел от специалните служби, заемащ много виш пост. Видяхме се извън работата му и аз разказах всичко по хронология. Той ми каза, че му трябват два дни, за да провери нещата. Каза ми също, че Красио е на много активна разработка, като следене, подслушване и снимане на всяка среща. Минаха двата дни и моят човек поиска да се видим в парка зад музея, Земята и хората. Вървяхме по една от алеите, той ми каза. Заради теб прочетох най-горещата папка на агенцията. Побелях, като видях за какво става дума. Водещият офицер се притесни, когато го помолих да ми я покаже. Какво има вътре? Попитах аз. Този красио контролира ВСС. Хвърли бомбата той. Скоро ще избухне страшен скандал и ще хвърчат глави на най-високо ниво. Не можеш да си представиш за какво ти говоря. Кажи за моя проблем, подканих го аз. Всичко е така, както са ти казали, но не са ти разказали правилно финала на историята и искали са да ти вземат парите, каза моят приятел. В смисъл, очудих се. Ето как стоят нещата, за разказва той. Лечева го е потърсила по своя инициатива, като му е казала, че техен общ познат го е препоръчала. След това са се видели в плевен и му е разказала целия казус. Има го записано с СРС. Той е казал, че му трябват няколко дни, за да осъществи контакт с магистрата А. А, след което пак са се срещнали. Черния е уверил, че съдията приема офертата и чака парите, за да прикрие Манол и да те осъди. Е, до тук всичко е, както ми каза пратеникът му, прекъснах го аз. Да, ама краят е различен, попари надеждите ми той. Видели са се преди седмица в горубляне и Лечева му е предала подкупа. Парите са били в евро, има го записано и филмирано. Искали са да вземат пари и от теб. Това е положението. Разделихме се, а аз веднага набрах Красио по номера, който ми беше дал. Телефонът се оказа изключен. Месеци по-късно скандалът избухна точно както ми каза човекът от службите.